Домакин на състезанието е Кулинарната академия в Добрич, а уменията на учениците ще оценява международно жури. Ден преди началото на състезанието, в Световния ден на готвачите, се срещнахме с Роберто Делсено, професионален готвач от Италия. По думите му, за да бъдеш добър в професията, първо трябва да опознаеш различните кухни в света. Първото, което трябва да направи човек в тази професия, е да инвестира младостта си в нея. Да инвестира може би 10 години, да пътува и да опознава различните кухни по света – френска, италианска, японска. И може би след 10 години да се върне вече от дома и да започне собствен бизнес и да покаже това, което е научил. Освен в Европа, Роберто е практикувал в Америка и Япония. Това, което е научил в Токио, сега прилага и в традиционната италианска кухня. На българските студенти и ученици иска да предаде посланието, че добър е онзи готвач, който не само храни стомаха, но и душата. Добрият готвач трябва да предава емоция чрез ястията, които приготвя. Един наистина добър професионалист трябва да се научи да влага и сърцето си. Това е нещото, което хората оценяват и биха купили, тъй като това не е само храна за гладните, но и храна за душата. За BTV новините от Добрич, Петромира Кирчева.